Здравейте, приятели! Ние с Пипи се намираме в местния парк. Времето е чудесно, малко сме на разходка с нея, но решихме да ви направим едно тестче за емоционална интелигентност. Отговорете честно на въпросите и дано да ви харесва. Пипи, кажи здравей! И да започнем с въпросите. Първи въпрос. Вашето куче изглежда тъжно и не иска да играе. Какво правите? А. Игнорирам го. Б. Опитвам се да разбера какво му има. И В. Сменям дейността, за да видя дали ще се почувства по-добре. Втори въпрос. Наблюдавате, че кучето на съседа постоянно лае. Какво правите? А. Оплаквам се на съседа. Б. Опитвам се да разбера какво се случва. И В. Сложно ми е да реагирам, но искам да помогна на кучето. И трети въпрос. Прибирате се след работа в къщи. Кучето ви иска вниманието ви. Вие какво правите? А. Игнорирам го. Искам време за себе си. Б. Погалвам го. Отделям му достатъчно време за да си поиграя с него. И В. Казвам му, че ще се занимавам с него по-късно. Ето и резултатите. Ако повечето отговори, които сте дали, са А, това означава, че имате нужда да развивате своята емоционална интелигентност. Ако повечето отговори са Б, това означава, че показвате много добре разбиране към емоциите на другите. И ако повечето ви отговори са В, означава, че имате баланс, но умеете да се дистанцирате от емоциите на другите. Надяваме се, че тестчето ви е харесало и сте успели да научите нещо повече за себе си. Пожелаваме ви хубав и прекрасен ден!